много хубаво. Ходил съм един път хубав курбан, бралиха в църквата. Служихме, значи една блуза, тук и тази звезда или ще отрежеш на кръг, или ще вървиш блузата като бъде. Разбрахте 10 минути в едната клас дяволска звезда, също и тъй като това там са 10 на негото. И понеже депутат е подарил, брат ми не са съгласи да я хвърля, а той е свещеник дори и те като загина, за да не са сърли депутата. Казвам ти какво става в този случай. А запали и тази свечка, да се посети. Ти кръстена да се? Да. Имаш ли? Имаш ли църковна неща? Няма. Не е, не да знае какво ще стане с тебе, защото с любовните и служиш. Ти имаш ли църква? Да. Църковна? Да. Господ ще държи с тебе сметка, защото те не са меншани. Благословен е нашият Бог, донеси на таблото, всякога, сега и винаги и през всички векове. Амин. Радвай се, благодатна Богородице Дево, защото от тебе изгря слънцето на правдата, Христос Бог наш, и сети стария празник, който превърна Господите, дарява там възкресение. Изгони от него всеки лош дух, който е скрил и завзети от сърцето. Изгони от него всеки лош дух, който е скрил и завзети от сърцето. Изгони от него всеки лош дух, който е скрил и завзети от сърцето. Примоти ли ти за това? Добре. Обърней се към вратата ми и тук. Тримата. Отричащи се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му майори, от всичките му учения, всичките му говори, откръде се, отричам. Отричащи се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му майори, от всичките му учения, всичките му говори. Отричащи се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му майори, от всичките му учения, всичките му гордост. Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Догни към земята върху сатаната. Плюй към земята върху сатаната. Обърнете се, мамо, както бяхте. Съчетавате ли се с Господа Исуса Христа? Съчетавате се. Съчетавате се с Господа Исуса Христа? Съчетавате се с Господа Исуса Христа? Съчетали се с Господа Исуса Христа? Съчетали се. Съчетали се с Господа Исуса Христа? Съчетали се с Господа Исуса Христа? И вярваш в Него, вярвам в Него като Цар и Бог. Прочети силно на глас, ви служите православния символ на нашата православна вяра. Вярвам в един Бог Отец, Съдържател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден и сътворен и насъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради наш човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и поставя наравно с Отца и Сина, и който е говорил от пророци. В една светласта изповядвам едно кръщение за отпущаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот от бъдещия век. Амин. Съчетали се с Господа Исуса Христа? Съчетали се с Господа Исуса Христа? Съчетали се с Господа Исуса Христа? Да не друга да река среща. Прикръстваме за всичките се покланяме и всичките казваме. Покланяме се на Отца. Пак се прикръстваме. И Сина, и Светия Дух, единосъщна, животворяща и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги през всички векове. Прекратете за всички. Благословено